Добро утро, България! Добре дошли в новото ми видео за Белоградчик и неговите трудови хора. Добре дошли, скъпи приятели, в новото видео на Добри и надуването на балона. 7 часа сутринта, доста е топло. О, чакай, че тук има някаква панахида. Бялото братство. Има някакъв обред там. Чакай, че тия да не подпалят тук. Тая сутрин, като станах, гледам моторчето е долу при охраната. Значи всичко е наред. Белоградчик е страхотен за туризъм, защото е спокойно, красиво и няма трафик. Няма гюротия, няма... Хем е туристическо място, хем всички са на Сен-Тропе май. Няма много туристи. Има, ама не е проблем, не е гъч. Планината се вижда. И тия там наистина правят някакъв нещо причастие някога. Това е мракомаха, там една жена на главата. Нещо я приобщават към уния наредени. Скъпи приятели, балона е вързан от двете страни. Тръгна да се издига, ама пак спадна тук, както се казва на местен език. Бялото братство е там. Работата е много сериозна. Не знам тук това разстояние дали е безопасно, на което стоя. Да не прихвана. Може би не е безопасно, усещам нещо. Балона тръгна нагоре. За да пада. Това как се чува, дето е горелката, аз съм тук на, кажи го, 300 метра горе-долу. На око, като меря. Тия, дето са им главите, там не знам какво е. В България си имаме невероятни забележителности.
Не знам защо се чуват тия от бялото брасо толкова много. Може би, защото стана тихо. Нали, не сме дошли да снимаме тях, ама Белоградчик, скъпи приятели. Ако ви е горещо към Гърция и метеора, заповядайте тук. Има страхотна инфраструктура за разходки, алея, панорамни площадки като тази, на която съм, алеи на здравето, на историята и така нататък. Има много какво да се разглежда тук и една нощувка не е достатъчна. Според мен е добре за пристигане и 2 нощувки, да може един цял ден да имате в Белоградчик и околностите. Наблизо е пещера Магурата с най-древните, първите в света надписи пещерни. Така че там има много хубава видеопрезентация, която може да гледате и изобщо страхотен начин на почивка. За тези, които могат да станат рано сутрин, това е, може би, най-прекрасният момент от денонощието. На една така приятна сутрешна разходка. Алеята е осветена, може и вечер. Тук срещнах едни стълби и веднага поемам по тях. Даже ще ги вземам през едно. Защото съм млад и силен. Поредната панорамна площадка. Извинявайте. Добро утро. На площадката имаше един трениращ човек и доста добре се разговорихме с него. Разказа ми някои неща тук за региона, за Белоградчик. Мене ми беше неудобно да опуля апарата срещу него и да го снимам. Трябва това нещо като развиващ се ютубър да го изчистя това неудобство. Не знам как ще стане, си съм съобразителен с хората и с тяхното пространство личното, а и като опулиш, като насочиш, да използвам друга дума, камерата към така неочакващ човек, той каквото имал да ти каже, може би да го филтрира и да мъкне най-вероятно. Тъй, че ще видим. Може би ще се откаже от YouTube. Шегувам се, бе. Няма да се отказваме от нищо. Никаква територия завзета не отстъпваме. Сантиметър по сантиметър. Капка по капка. Вир по вир, язовир. Не трябва ми Google. Приятели, пожелавам ви да си накъсметвате такива моменти като мен. Аз съм тук, за да ви подканвам и да си стегнете раницата, да отидете до гарата за билет и да потегляте.